Хей, здравейте приятели, аз съм Айхан Инфая. Здравейте преди празниците, здравейте преди Нова година. Днес в този видеоклип ще споделя с вас най-страшните коледни традиции по света. Всъщност, кое е най-лошото, което може да се случи? Ако не си послушен, няма да получиш подарък, нали така? Но в някои държави не е така. В някои държави е много по-строго, приятели. В Словения, Австрия и Хърватия идва Крампус. В някои европейски държави Сейнт Николас има помощници, които вършат пакости. Крампус е демонично същество, неговото тяло наполовина е на коза, има рога и дълъг език. Той често обикаля в малките градчета, търсейки своите жертви. В ръката си има пръчка, за да бие тези деца, които са били непослушни през годината. На вечерието на празника на Свети Николас на 5 декември орди от крампуси излизат в малките алпийски градчета, за да плашат или по-скоро да дразнят хората. През последните години има един много сериозен проблем. Те често се напиват и се води до сбивания, унищожават имоти, което е голям проблем за властите. Австрия и Бавария си имат Фрау Перкта. Фрау Перкта е вещица. Тя не е толкова популярна колкото Крампус, но тя е вещицата, която наблюдава за добри и лоши деца. Ако си слушал през годината, тя не те бие, но ако си бил непослушен, тя те отвлича и те бие с своята пръчка. В Уилс пред вашата входна врата се появява Мери Луид. Мери Луид е кон, но не такъв кон, който си представите вие. Той се появява на навечерието на Нова година. Главата на Мери Луид е конски череп, а на очните кухини има фалшиви очни ябълки. Плашещият кон е съпровождан от хора с народни носи, които пеят песни. Те се появяват пред дома на хората и предизвикват стопанина в битка с Рими. Конят дава Рима, а стопанинът трябва да отговори. Това се прави с цел конят да не влезе вътре в дома, но в крайна сметка се допуска, за да може новата година да бъде успешна за това семейство. Грила и котката Юле крадат деца в Исландия. Грила е огромно чудовище, което живее в пещера със своите 13 деца. През Коледа тя излиза от своята бърлога, за да ловува деца. Освен своите 13 деца, Грила и има котка на име Юле. Юле не е такава котка, за която си мислите, пухкава, с която може да си играете. Юле е второто лице на сатаната. Тази котка буквално депне за непослушни деца и при първа възможност човек, който я погледне накриво, тя е готова да го разкъса. Единственият начин на малките деца да се спасят е те да бъдат подготвени с коледно облекло. А ако нямат такова, то тогава трябва да се облекат с свои стари дрехи. И всъщност тогава Юле решава дали да ги пощади или не. Във Франция обикаля гладният Ханс Трап. Ханс Трап е много алчен и безскрупулен човек. Той е използвал вещерство и сделки с дявола, за да стане богат. След като е изгонен от църквата, той губи цялото си богатство и своят социален статут. И той се отправил към провинцията с облекло на плашило. Ханс Трап е бил обсебен от идеята да вкуси човешка плът. Затова Ханс Трап е отвлякал малко овчарче и го е сготвил. Но преди да направи първата хапка, Бог, разбирайки, че той е отишъл много напреде, го убива с гръмотевица. Така той умира без да е пробвал човешка плът. Но по време на Коледа отново се е възвърнал на тази земя. На Балканите караконджулите обикалят. По време на Коледа на балкански земи обикалят караконджулите. Те са същества, с които всички деца в България, Сърбия, Гърция, Турция са били плашени още от малки. Караконджулите са същества с черна козина, понякога и с рога. През цялата година те живеят под повърхността на земята, правейки опити да предизвикат апокалипсис. Само на Коледа те имат възможността да излязат на повърхността на земята и в рамките на 12 дни да плашат или да изнервят хората. И това беше всичко, приятели. Ако видеоклипът ви е харесал, дайте един палец нагоре, коментирайте клипа и споделете клипа с ваши близки и роднини, на които този клип
може би ще ми хареса. Желая ви приятно изкарване на празниците и очаквайте много нови интересни видеоклипове през новата 2021 година. Чао, приятели, и до новата 2021 година!